Имала съм случаи, сядам с чужденец, чантата ми е пълна с пари, с валута, с носни цигари и пак се чувствам самотна. В същия момент се чувствам някакси унижена. Всички погледи са насочени към мен и аз говоря, нали, на чужд език и това нещо ме мъчи. Просто ми идвало даже и в дадени моменти да сложа край на всичко. От рода на да се беся, да се коля, нещо такова. Но просто свикнах така. Готино ме е да се даш чужденци. Хора се викат сега, като не видят пред екрана, ще кажат тия с най-голямото снахалство седнали да говорят. Вече има гласност и можем да се изкажем. На времето не можехме, трябваше да си шушнем на ушенцето така. Какво мислиш за другия? Пък сега не можем да се изказваме. Говорете, момичета. Не се притеснявайте. Ме страх, например. И за хората сме като прокажени момичета, леки момичета, плятаме си със всеки, но не е така. Това не е като работа. Например, в Западна Германия нашата професия казват най-старата професия. Защото това все пак е професия. Не виждам с какво вредим на държавата, като отиваме и спим също. Това е нещо нормално. Създала ни го е природата, защо трябва да се срамуваме от телата си или пък от актовете, които ги водят. Аз не виждам пък защо хората нагледат така на кръв. Защото се продаваме за пари. Да, защото мисля, че нашата професия е много лесна. Взимаш човека, тръгваш да минаваш, всичко ти е платено, всичко ти е наред. Продавачка на любов. Да. Да, това е лято. Нали така в Черноморски фронт, нали имаш така статия? Продавачка на любов. Защо трябва да не изкарват продавачка на любов? Защото контактуваме с чужденци за долари. Какво да ме е срам, че са чужденци? И те са хора. Аз както почувствам от един път, че не трябва да го правя, че ми е антипатичен, че Да те отвръщава. не знам, ставам и заминавам. Имала съм случаи, когато падне ми се човек, така да го кажа, айде. Падне ми се човек, който е неприятен, черен, грозен, обаче плаща 100-150 долара. Затварям очите и отивам. След като плаща толкова, разбира се, че ще отида. Това е на моментно състояние, в което след 5, 10, 15, айде 20 минути свършва. Да, но не при всички се получава така. Ако ти харесва, естествено, че можеш да го заобичаш, ама ако не ти харесва, си минава е така, моментно. Затваряш си очите и за 5 минути всичко свършва. В бизнеса съм от миналата зима. Вкараха ме не приятелки, а познати приятелки, не мога да кажа, че са ми, за които изобщо не съм предполагала, че са такива. Едната вече е омъжена в Италия, другата сега заминава за Саудитска Арабия. Първи път, като го направих, нищо не изпитвах. Изпитвах само радост, че ще имам 60 долара, с които ще си купа дънки и обувки от Корекон. Друго нищо. След няколко дена, като се замислих се и си казах, че ще го направя пак.
То път не за 60, а за повече или няма значение за колко. И ще имам не само дънки, ще имам и пари. Ще имам и неща, които едно нормално момиче, така да го наречем, нормално момиче, няма да ги има. Или ако ги има, трябва да иска от майка, от татко. Аз от моите родители съм прекъснала, изобщо не искам пари. Вкъщи със семейството ми сме на добри начала от край време, защото съм и най-голямата дъщеря. Ме обичат там много. Не съм лишена от нищо. Това, което ми хареса, ми купуват. Даже на рождени дни ми подаряват скъпи подаръци от рода на златни пръстени, синджири. Но харесва ми този начин на живот. Харесва ми, просто. Скъпите дрежки, валутката. От нищо не съм била лишена. В един общ смисъл ние сме като всички момичета. Обикновени, носим едни и същи дрехи, например, малко по-скъпички от другите. Не е точно като всички. Не, ама погледни. Защото на мен и на тебе или на нея, например, почти всички дрехи са от шопа. Добре, ние правиш разликата. обувки, бикини, сютиени, всичко отгоре. Всичко от там. А обикновените момичета нямат възможност да си купат. Тя мечтае за една кутия цигари да си купи. Баща е, ако е от шопа. голям, Или айде. голям татко. Но говорим по принцип. Мечтае да си купи една кутия бола, айде, например. И съгласих се да се снимам в този филм, защото не виждам нищо срамно от това, което го вършим. Не се крия от камерата. Не виждам с какво вредим ние на държавата лично. Че се занимаваме с такава дейност. Че това ни е работата. И не ме е срам и мога да заявя пред народа. В всеки случай аз за 100 лева няма да отида да работя никога. Като с тези пари не мога да си купя дори обувки. А пък да не говорим за палта. Че едно палто в магазина ти е 100 лева. Една рокля на едно младо момиче, като иска да се облече, е 200 лева, по-малко не е. И ти, за да си купиш една рокля от 200 лева, трябва да я носиш 2 години, защото няма да ти остават пари от заплатата. Аз съм работила на много места и не виждам никакъв смисъл. Прибита се прибираш в къщи, а пък с пари нищо не можеш да си купиш на края на месеца. Аз какво да кажа, 70 лева детска градина само плащам. И на мен кошето там взема 120 лева заплата. Майка ми и баща ми, и двамата са пенсионери, получават най-много 150 лева. Като пресметнеш храната и какво облекува ще вземеш. Пък да не говорим за мене. Ще изляза и само 1 лев дали ще ми дадат изобщо. И да чакаш да почерпи някакъв си и после за едно кафе, за едно с алкохол да ти каже, хайде идвай с мене. Точно това е на нас, ако не е било хубаво, нямаше да тръгнем по този път. За да тръгнем по този път, нямаше сме били лишавани и то доста. Понякога ми е ставало толкова отвратително и съм искала всичко да прекратя. Но само при мисълта, че нямам пукната стотинка в джоба, продължавам. Защото няма самочувствие, като нямам пари. А за една жена най-важното е самочувствието. И още повече, ако има деца. Боли ма за децата, но за друго не ме боли. И може би нямаше да тръгна по този път, ако не бяха ти. Почнах
да проституирам 84-та година, докато не знаех нито английски, нито гръцки, никакъв език, освен българския. И се оправях много трудно и тогава беше цената $20, 25. Естествено, за много малко, защото току-що съм тръгнала. Никога не съм правила нещо, за да се харесвам на един мъж. Винаги се стоя, или примерно когато изляза от къщи вече за тая цел да свърша нещо, седа си с приятелки на кафето. И винаги те са ме избирали, не аз тях. В смисъл, забелязват ли аз някой, който да ме гледа в продължение на 5-10 минути, след което той ме вика и оттам тръгват работи. Оправям си сметките. Почва първия млав на него да ми пита колко ще искам. И аз му викам, добре, що ме гледаш? Значи си ми харесал, да. Ти ще прецениш. И никой не ми е казал 20 или 30, винаги 50, а пък може, вика, ако се застоиш, вика, примерно 1 час с мен, може и повече да ти дам. И с езиците за сега съм напреднала. Да, с гръцки не много, но почти. Примерно, някой грък, когато ме извика, той ме пита, ти канис, как си? И аз му отговарям, каля, Евхаристо. Добре съм, благодаря. И той ми каза, писте псеме, а в то полюре е кукля. Повярвай ми, че ти си много хубава кукла. И пита колко, поса. Колко ще искам, нали? И аз вече се съобразявам. Дали ще даде или не. Начално викам пининда, 50. И знам на арабски най-силната дума, де. Ента амри хабиби. Ти си моя живот. На ирански малко. Хели до седерам. Това значи обичам ти много. Горбуне чешат бирам. Очите ти са хубави. На английски това е елементарно. I love you so much. Believe me. You are my heart. You are my Бог. Бог е значи гад, нали? Стараем се. Схващам ли? Но повечето ми се отдава гръцкия. Той английски говоря, но гръцки като че ли по-ми харесва. Но имало и случай, когато съм влюбвала в чужденец. Колкото ден е бил тук, с него съм била заедно. Просто искал да ми даде, но аз съм отказвала. Само при мисълта, че е хубава. От начало, като се запознахме, той разбра, че съм от рода на бизнеса, че трябва да ми се плати. Даже ме попита, обаче аз казах, че това няма значение. Той го прие това нещо като нещо нормално, в смисъл, после мога да й платя. Но когато бяхме заедно, след това той изкара да ме платя, аз отказах. И това продължение на месец. И той разбра, че наистина го обичам, защото ако беше ме платил, знам със сигурност, че той ще да отиде при друга. Щом се плаща, той има право. Аз точно за това не исках, но наистина ми беше симпатичен, готин. И даже почнах да го ревнувам.
Да, искаш да ме взима на Например, един българин ми каза, вие сте момичета, които свиквате се с тая професия, не можете да обичате и като бъдете вика с човека и така, трябва да стискате нещо в ръката, за да ви е хубаво. Това, че ходим за пари, не означава, че ние сме загубили всякакъв контакт с хората. В смисъл интимен контакт, интимно удоволствие. Въпреки всичко, всяко удоволствие се заплаща. Една вечер бяхме доста приятелки събрани на кафе в хотел България, като мислехме, че няма да има хора. И изведнъж пристигнаха 4 автобуса гърци. Имаше семейни, имаше не семейни. Още с пристигането си те си вземаха стая, се качиха горе и ние се седяхме горе на кафето. И почнаха да идват. И видях един поглед, устремен към мен. Обаче той беше с жена си. Въпреки това той продължаваше да ме гледа в очите. Стана до туалетната, разбрах, че той иска да ми каже нещо. И той дойде след мен и вика, искам да бъда с тебе. И аз викам, добре, но нямам къде. И най-вече, че ти си с жена си, как може? Той викам, няма проблеми, вика, тя ще ходи след малко да спи, защото сме изморени. Викам, би трябвало ти да спиш, защото ти също предполагам си изморен. Той вика, да, ама за 5-10 минутки няма да ми стане нищо. Викам, добре, обаче само за 5 минути. Той вика, добре. И се качихме горе в стаята на една моя приятелка. Тя си имаше стая. Наистина, точно за 5 минути. И си плати $50, това беше. Кажи го високо, защо го казваш? С българини не си имам. Защото мисля, че няма такива хора, които да ти разберат. То, ако е за спането, аз не виждам никакъв смисъл. Точно съвсем през се случи му. Извикам, ела тук. Викам, за какво да идвам? Ела тук седни. И с нощи пак същия, пак ме извика и ела, вика тук. Ти с тарамбуките се чукаш, вика, с мен няма да искаш. Която и да е на мое място, няма да отида. Това е много групи. Не знам. Ако се оженя за някой българин и ми спомене нещо от рода на стига Макурво, или пък аз да не съм ти арабин, много ще ме заболи. И пак трябва разводи, дела и така нататък.
Но тук на Слънчев бряг живота ми минава точно всеки ден по един и същи начин. Ставане в 10, тичане по плажа, след това кафета. Като стане 1 часа се реда за вестник Демокрация. И след обяд минава пак в сън, докато стане 6 часа. И в 6 часа вече по кафета, по барове, до 2, до 3, до 5, до 6, доколкото изкараме. Само като е мъртвия сезон на Слънчев бряг, няма работа в бара, само българи, тук от съседните села. Но има и една надежда, сега трябва да пристигат шведите вече. И това пак ще бъде интересно. Пак ще има работа. В Бургас сега, например, има работа, обаче аз не мога да ходя там, не заради момичетата, които са от системата, и заради техните там. Заради техните сутеньори, защото мен специално ме юркат. Искат да бачкам за тях. Или искат да остана в Бургас. Аз съм напълно самостоятелна и не искам никой да ми се бърка. Ако се откажа, всичко ще ми липсва. И барове, и чужденци, и валута, и всичко. Имам си приятел тук от Слънчев бряг. Откакто съм си дошла от София преди 3-4 дена, само ме юрка, само ме влачи по барове. И снощи като ме вика: Дани, ти си ми последния кос. Те ме знаеш каква съм, викам: как ще съм ти последния кос? Няма значение, вика, аз всичко знам за тебе, ти вика и никоя друга, вика, нямаш проблеми. То няма никакви претенции към мен, иска да съм само с него. В бар ли, в кафе ли, няма значение къде. Иска да му обеща, че ще се превърна сама да спа. Само това иска от мен. И аз естествено или ще остана в бара, или се превера, зависи от случая. Значи, като спи с него, трябва да ти Аз под приятел разбирам човек, който те уважава, който те разбира. А любовник е този човек, който с тебе заради интимните връзки, заради акта. И, например, мен лично повечето ме е страх от българи, отколкото от чужденци. До сега не съм имала никаква зараза от тях. Например, за спина. Няма една от нашите момичета, която да е заразена от спин. Не е страх от спин, защото вземе предпазни мерки. Да. Какво е това, Мария? Това са презервативи. Презервативи. Искаш да кажеш шушлик. Шлифтър, да. По една шапка. Например, когато наприберат полицаите и като ни проверят джобовите, какво имаме в чантите и като намерят презервативи и викат: това ви е работния инструмент ли? Да. Да, даже една вечер ме прибират в МВР-то, обаче един полковник се влюбил човека в мен. И ми определя среща на другия ден и ми вика: понеже вие работите, бачкате с презервативи, така аз не съм опитвал, нали? Утре в 11 часа пред Кобан ми определят среща, нали? С един презерватив да ме бил пробвал. Що да чинги? Например, мен лично милиционерите, културно казвам, както се изразяват тук в нашата страна, не са ми искали пари, но са ме притеснявали за други проблеми. Например, качвали са ми в стаята за проверка в 1 часа посред нощ. Да ми правят проверка в 1 часа посред нощ, макар че би трябвало това чрез разрешението на прокурора. И той не идва за проверка, идва за друго. Да се задоволи нуждите. Имала съм и други случаи. Например, изкарват ме от дискотеката, съвсем самичка, взимат ме с колата и спира в някой горичка и казва: избира или протокол, или да се разберем като хората и край, няма да те закача. Ми то няма друг начин. Избирам второто, естествено.
че един път ще го направя без пари. Налага се. Какво да кажа, един ден отиваме във Варна, влизаме долу в бара на Черно море, хотел Черно море, седим с 3 момичета и таксиметровия шофьор с нас. Пинахме, ставаме да се заминаваме. Един иранец беше с нас. Дойде просто да ни изпрати таксото, нали, да плати таксото. И нафаща ченгетата. Карат на в първо ли беше, първо районно там. Бой, протоколи, за няма нищо. Нито Те са нямат право нахванали. да бият. Наистина нямат право да бият. Те даже и не са хванали. Били сме долни проститутки, ще ли да извикат там? Тамошните проститутки да набили и тем подобно. Защото тяхните проститутки... 3 дена не можехме да седнем. Ако извика, вика, нашите проститутки, вика, да ви смачкат, вика, по една свинска опашка да ви залепят. Викам на нас. Ами Бургас, викам, ние ако ги смачкаме. Ако дойде някой чужда, Ние приемаме. ние приемаме, да. А пък като отидем във Варна, например, един ден се бихме в Велико Търново, в дискотеката. Бяхме около 20-30 момичета и 3 човека. И едната от другарките дойде и ни цапна така с обувката върху масата и ни ме изпочупи всичките чаши. Отиваме при управител, оплакваме се и той ни вика: ми направете ви същото, обаче го каза на майтап. Пък една от нашите другарки, къде беше на масата, само това чакаше. Отиди и тя да се бори чаще и като стана един голям бой. Извикаха милицията. И накрая на 15-та минута всичко се сдобри. Поръчахме си ни на тяхната маса питейта, те на нашата и всичко стана нормално. Обаче трябваше да стане някакъв скандал, нали сме от друг край. Нас има хора, които и не уважават. В принцип говоря за бармани, сервитьори, камерерките в хотела. Като минаваме, като им бутнем по 20 лева, те си прибират парите и си млъкват. Много ясно, на който да му дадеш нещо за подкуп. Като им пълним гушата, много ясно, че ще уважават. Шофьорите също не уважават таксиметровите. Например, ченчаджиите стават по много повече пари от нас. Нас ни обвиняват, че сме си били продавали телата. Аз разполагам с моето тяло, аз решавам какво да правя с него. Докато има хора, които са способни душата да си продадат, за да имат. Хората са свикнали да ни избират с думи, примерно да го остави. Тая проститутка тя има, защото се занимава с чужденци. И има толкова жени, семейни, които също мъжете им пътуват, пък тя проституира. В бъдеще се представим като добра майка, добра домакиня, обаче не тук в България. Сега имам възможност, март месец, може би ще замина за Швеция и сигурно там ще си остана. Искам да се махна тук. Някога съм се замисляла и просто съм искала да не съм такава. Искала съм да бъда като всички останали. Много бих се радвала, ако започна да ни разбират. Мисля, че няма никаква надежда.